Скуката до какво води обаче? Какво мисля за тебе? Интересно какво мисля за тебе, като си до мене. Да, хубав език имаш. Всички вижте езика на човека. Какво мисля за тебе? Ще си нормална. Само. Че ти трябва да не е жълта, ами червената ми. Само. Да. Ето това са уникално мили думи от най-добрата ти приятелка, няма проблеми, че ми трябва, не знам си каква книжка, вижте хора, това съм жертва, значи нищо добро не казва за мен. Каза Хитлер. Каза Хитлер. Аз съм била Хитлер, добре. Една тема. Не бе, бате, не съм Хитлер, тя ми е най-добрата приятелка, обаче не мисли нищо хубаво за мене. Ама Хитлер бил добър човек. Не, сериозно, после ми кажете как да не казвам, че е ненормална. Вижте ли какво става? Ето как го правят катери. Ау! И това е общо взето от нея, милите слова за мене. Скуката до какво води не е истина. И много ме обича, нали? И ми взе току-що цигарата. Открадна я. Открадна я. Откраднах я. Покажи ми сладка мусунка. Виж, има... Чао. Кутераш. Кутераш. Кутераш.